всеки казва, ама каква партия ще правите, вие знаете ли колко пари струва това нещо? Кой ще финансира българските граждани, за да променят системата, за да променят това, което живеят? Кой ще го финансира? Ами никой няма да го финансира, това ще ви кажа. Никой от тези богатите не искат да имат такава партия. И никой няма да даде 1 лев, напротив ще дадат милиони, само да я няма тази партия. Така че единственият начин в България да има партия е да се самоорганизираме, всеки един от нас да даде всичко от себе си, за да има тази партия, да се самофинансираме, да даваме с личен труд, с личен опит и така да изградим партията си. Няма друг начин да стане тази партия. Повярвайте ми. Ако някой плаща от някъде, веднага ме питайте, нали, ето аз сега да ви изваря пари. Колко са разходите? 40 лева. Ето 40 лева. Колко са? 50 лева. Значи, веднага може да питате, чакайте, откъде имаш тези пари, кой ти дава тези пари да ми плащаш разходите, защо и така нататък. Ако ние тръгнем на този принцип, нещата се променят. Защото аз утре ще дойда на собствени разноски, ще отида в Пловдив, на мен никой няма да ги плати тези пари. Нали? Ще ходя до София, Миро ще отиде еди къде си, нали, Виж отиде еди къде си, т.е. всички ще положим усилия за създаването на партията. Т.е. днеска ви идвате тук във Варна, утре аз ще дойда в Пловдив. Нали? Ще дойдем заедно в Пловдив. Нали? Т.е. няма кой нас да не плаща тези разходи за пътни. Значи ние сега говорим пари, които трябва да извадим, да платим на момчето, да платим тук, нали, а не да си... Да кажем. Основното нещо на тази партия, която правиме, аз искам всеки един български гражданин в страната да разбере, че ако ние не решим да участваме в политиката, няма кой. Искам колко са може повече млади, хора с опит или хора, които искат да променят нещата. Искам да вземем решение да участваме в промяната. Затова искам нашата партия да даде шанс на хора, които искат да бъдат за кандидат за общински съветници, за кандидат за кметове в цялата страна, да имат възможност, че има кой да ги подкрепи, да се срещнем с тях и да ги подкрепяме. Реално ние може би няма да успеем най-вероятно да ги издигаме в момента, но малко или много това е позицията и авторитета на като една гражданска партия ще бъде значимо за чисти хора, които имат чисти реални амбиции и желания за промяна. И аз искам да ви кажа, че това и ще направя от тук нататък, ще стимулирам колко са може повече хора да участват в изборите. И да гласуват, и сами те да поведат. Защото политици искат да не убедят, няма да участвате, това са кандидатите и толкова. И искам да поведа това нещо с личен пример, със себе си и да ви кажа, значи аз съм взел решение, искам да се кандидатирам за кмет на Варна. Искам да се кандидатирам като кмет на Варна и искам да дам възможност да формираме екип от общински съветници, които да атакуват и да можем да оправим града си. Защото голямо е политическото лицемерие в нашия град. Да, и в цялата страна. Прави се всичко възможно да няма кандидати, да има определени лица и хората да няма за кой да гласуват. Да има апатия, да няма гласувания, те се мобилизират своите хора и при нас специално 12 години един същ кмет иска сега да бъде още 4 години. А града ни, прекрасният град, потъва в мизерия и с такъв потенциал за промяна и така нататък, всичко е толкова трагично, че просто нямам думи. Искам да ви кажа, че това е моето решение и аз много се радвам, ако ме подкрепите и вярвам, че ще победим в град Варна. И това ще бъде нашата пълна победа, защото аз съм взел решението и вярвам, че ще победим. В същото положение, аз изключително много насърчих, искам да ви кажа, и в Русе, и много се радвам, че Мирослав Станчев също взе решение също да се бори за кметския пост в град Русе. Така ще да го подкрепим. Като там битката също ще е много трудна.
Но искам да поставим началото в цялата страна наистина да излезем и да говорим истината, да предлагаме реални неща за града. И аз още от утре смятам да започна подготовката за своята програма, среща с гражданите, за да може във Варна наистина да бъде промяна. И дано това да бъде първия град, който спечелим, другия да бъде Русе и да продължим в другата страна, в цялата страна, където да имаме наши общински съветници, наши кметове още сега. Но да си гоним основната и голямата цел. Изграждането на партия едно. Тоест в целите тези местни избори ние ще говорим, ние ще привличаме гражданите, ще им показваме, че вече в България има алтернатива. Вече в България има нова партия от чисти хора, които искат да променят нещата. Има я. Който иска да влиза. Искам да ви поканя, нали, които искате граждани да им помагате на мене в екипа за Варна, да помагате в екипа на Мирослав Станчев за Русе и по вашите градове разпространете идеята. Кой в село, ето ми казах в някое село да подкрепим, друга в някой град, нали, така нататък, да видим свестни хора, да привлечем към нас, да ги подкрепим и наистина да започне да се чува, да почнем на политическо ниво да влияем. На политическо ниво. Защото без това не може да стане. Искам да ви кажа, че това не е лесно решение да се кандидатирам за кмет на Варна. И знам, че ще понеса големи негативи. Но аз искам варненци да имат избор. Искам просто гражданите в цялата страна да имат възможност да избират. И ако не им дадем тази възможност да избират, никога няма да имат възможност да избират. Ако ние не стимулираме това, не покажем, добре бе, ето гласувай за този човек. Той е свестен, той е честен, коректен, иска да помогне. Ние трябва да стимулираме това нещо в цялата страна. И затова ви казвам най-отговорно, докато ние ни поемем отговорност, ни кажа, аз ще бъда кмет на Варна, аз ще бъда кмет на Русе, аз ще бъда кмет на Стара Загора. Няма как да се променят нещата. Сега чакаме някой друг нещо да направи. Ами виждаме, че никой нищо не прави. Напротив, ограбват, унищожават. Нашия кмет завършва му мандата, господин Киро Ранов, и сега се прави нова поръчка за 190 милиона. Обществена поръчка. Преди да му изтече. Без ДДС. Това какво е? Това е изтича му мандата, си прави поръчка да си уреди това собствените фирми. А Варна тъни в мизерия. Това е в цялата страна. И ни търпим, казваме, какво ще се промени. Няма ли да има някой свестен човек? Еми като няма, поемайте отговорност. Поемайте отговорност. Влизайте в моя екип. Влизайте в екипа на Миро. Решавайте ви. Аз ще искам да бъда общински съветник. Аз искам да бъда кандидат за кмет. Имате възможността. Нека да стимулираме това ново движение на възраждане на България, на българите. Да станем и да си оправим страната, да се подредим ние. Ние да си оправим града. Няма кой друг вместо вас да го направи това нещо. Затова аз повеждам с втория по сила, според мене, в България град. И знам, че тук нещата са толкова силни и пробиваеми, но мога да ви кажа, тук ще бъде голям тест, защото и аз тук имам така достатъчно голяма обществена подкрепа и като обществена личност в града и хората ме знаят и ще бъде тест докъде може да пробием на този етап. И аз вярвам, че наистина може да пробием много. Просто вярвам го това нещо и знам, че хора трябва да имат възможност да избират. И нека ни да предоставим тази възможност. Ще ви помоля, нека в цялата страна обмислете, казвайте, мобилизирайте се, да си издигнем наши общински съветници, наши кметове и да започнем реално да имаме влияние в цялата страна. Реално. Става дума за политика. Ние искаме ли да променяме нещата, кажете? Искаме ли? Да. Искаме. Искаме ли? Не чувам. Искаме. Значи, ако искам да променяме, трябва да участваме в политика.
Няма друг начин. Трябва да участваме в политика. Трябва да участваме в политика. Разберете, трябва да участваме. Значи няма как. Може да ни хареса, може да е насаждано, може всичко. Дали? Но няма друг начин. Няма друг начин. Гледат ни се и се подиграват и източват кръвта на българския народ всеки ден. И стоим и чакаме. Какво чакаме? Да. Да наудрят, да унищожат, да смачкат. Стига сме чакали. Искам да ви мотивирам, да ви мобилизирам, давам с личен си пример. Миро дава, Таня дава. Значи не можа да присъства и от Бургас, просто по извънредни обстоятелства Тихомир, който също ще бъде от учредителите на партията, който и взе решение да се кандидатира за общински съветник в Бургас. Така че ето имаме в Бургас също от Бургас представители, въпреки че не бяха тук, от цялата страна имаме хора, които не можаха да дойдат.